Хей хора, намираме се на вятърните мелници и тук ще снимаме едно много яко експириенс видео. Останете с видеото по-натам, за да разберете как ще го направим, какви кадри ще заснемем, каква техника ще използваме и още много други неща от кухнята на видеозаснемането. Здравейте хора, аз съм Дани и в този канал си говорим за фото и видео заснемане и за това как да апгрейднете вашия скил за Content Creation на ново ниво. Така че обмислете да се абонирате, защото следват много яки неща и особено в това видео. За какво ще си говорим днес? Днес сме на локация, за да снимаме едно много яко експириенс видео в хидропарк Вятърните мелници. Тук сме с Йоана. Преди малко пристигнахме, в момента сме в стаята, а ето тук е терасата, която ще ви покажа след малко колко яка гледка всъщност има. Така, днешната тема за вас ще бъде как всъщност се заснема това видео. Тъй като искам да мога да ви покажа малко повече инсайт на цялото нещо, как се случва заснемането, как се случва едитването и ще направя една такава серия с видеа, които ще покажат всяка една част от този процес. Първото ще бъде за самото заснемане. Вече имаме концепция и имаме шотлист, който трябва да изпълним. Ще направим самото заснемане в рамките на 2 или 3 дни. Както предполагам сте забелязали, лятото тази година изобщо не струва, така че ще трябва да се съобразим с времето доста, но това няма да ни попречи да заснемем готините кадри. След малко слизаме долу на басейна, за да започнем с едно загряващо снимане. Тъй като имаме малко повече време на локация този път, това рядко се случва, ще можем да пообиколим, да разгледаме, да помислим за някакви по-интересни шотове. И тъй като се заговорих доста, минаваме на бирола и отиваме да снимаме навън. Снимахме малко, но не се представяме, тъй като все още светлината не е подходяща. Едно от най-важните неща, за да заснемете готино видео, е хубавата светлина. И тъй като ние снимаме навън, и ако и вашия случай е такъв, най-добрият вариант е да изчакате златния час. Това е около час преди и около залез и сутринта преди и около изгрев. Така че това са двата варианта и двата прозореца, в които е най-добре да снимате каквото и да е. Независимо дали ще е снимки, видео, просто светлината тогава е хубава. Както в момента съм застанал тук по тези чадъри на сянката, нямам някакви резки сенки по лицето, но ако изляза на слънце, както в момента супер много пече, ще се получат сенки под носа, сянка ето тук на шията, които са такива супер силни. Заради това не е готино да се снима на супер яркото слънце, когато слънцето е право отгоре, тъй като сенките са право надолу. Това е едно от най-важните неща. Ако все пак ви се налага да снимате в такова време и няма вариант да се снима в друг час, примерно сте някъде в чужбина, да пътувате, искате да направите готино travel видео, тогава използвайте сенките. Тоест, както в момента аз съм на сянка, така застанете и вие, когато се снимате, пък вече сградите, архитектура е окей да има някакви сенки. Няма да е драматично, както когато е на човешкото лице. Друго нещо, което може да се възползвате е, ако има някакви облаци, поне малко, в момента в който минат на слънцето, тогава да снимате, защото това става малко като Natural Softbox и светлината става много по-мека от облаците. Все още е силна, но пък е мекичка. Така че това е определено един много добър вариант. В момента седнахме да хапнем, така че просто исках да се включа с този първи тип, преди да ви покажа по-съществена част от това, което сме снимали. Нашето основно снимане всъщност ще бъде късния следобед, когато светлината стане по-добра и не прави тези лоши сенки, за които си говорихме. Оставете по един палец на видеото, обмислете да се абонирате и минаваме на малко бирол от това невероятно място, хидропарк Вятърните мелници. Хора, светлината е почти перфектна, за да започнем да снимаме. Сега, докато Йоана се облича, всъщност исках да ви кажа няколко детайла около самото снимане. Първото нещо е, че ще трябва да използваме дрона. В момента светлината и за него е супер. Общо каквото и да снимате по това време е идеално. Дронът, който
Тук ще поснимахме някакви неща и искам да ви кажа едно от първите неща, които е супер важно за едно видео. Видеото трябва да бъде стабилизирано. Това, което аз използвам за стабилизация е ето този GlideCam. Така, мисля, че го виждате горе. Така. Това всъщност отдолу са тежести. Ето тук отгоре се закача камерата. Казвам, че стабилизацията е най-важното, защото абсолютно всеки човек супер много мрази да гледа shaky footage. Тоест, ако ето така ви прави цялата картина, няма да стане. Или трябва да имате стабилизиран обектив, стабилизирано тяло и двете, или някаква стабилизация. Дали ще е GlideCam, дали ще е гимбъл или слайдер, статив, каквото и да е, няма значение. Въпросът е фотоапарата ви да е стабилизиран. Аз обичам да използвам GlideCam, защото придава едно много natural движение и нали, въпреки това няма такъв джитър, който да разваля футиджа. Светлината вече е супер яка. Ето така ще се разходя още малко, за да видите за какво става въпрос. Много по-различно е от това през деня, което показвах по-рано. Нали така? Така, да не ви се завие свят. Тук седа, защото да не ми свети в очите, че забравих очилата вътре. Да. Първото нещо за едно видео. Планирате го. Правите си шотлист. След това, съответно, трябва да го спазвате. Използвате стабилизация, карате по шотлиста, за да може след това да е лесен и едита. Нали, ако шотлиста е такъв, че се изисква после да се едитне в друг ред, тогава вече сценария трябва да бъде различен, но въпреки това трябва да имате този шотлист, за да може да знаете какво да заснемете. Мисля, дали ще снимаме сега на басейна или ще снимаме ето тук на ъгълчето на терасата, което би било логично заради светлината, която в момента идва. На задния басейн, ето там зад тази сграда зад мен, вече е сянка, съответно приключихме с снимането там, докато слънцето беше една идея по-високо. Да, може би не беше най-добрата светлина, но пък в момента там вече е сянка и тотално не може да се снима. Така че трябва да вземете под предвид всичките тези неща. Стабилизацията, снимането, шотлиста и сте супер. Следващото нещо, което е много важно, е да снимате в правилния фреймрейт. В случая, по-голямата част от кадрите, които заснехме с Йоана, ще бъдат slow motion и ще бъдат супер забавени. За да се случи това по правилния начин, трябва да снимам в по-голям фреймрейт, който в поста след това да го забавя. Тоест, крайният продукт ще бъде на 24 кадра в секунда или по-точно 23.976, но това не означава, че ще го снимам в този фреймрейт. Снимам на 50, за да може след това да го върна и тогава това движение, което в момента виждате, ще бъде на 50% забавено. Но ще изглежда natural. Снимате на 24 и след това го забавите на 50%, тогава вече става отвратително. Нали? Тоест, идеята не е да си играете само с скоростта в Premiere или в която и да е друга програма, която използвате, ами да сте го заснели в правилния, да върнете назад и вече имате готин slow motion. Следващите типове ще са след малко. Ние с Йоана отиваме да хапнем. Окей, хора, само забравих да кажа нещо много важно, когато обяснявах за slow motion. За да може да направите наистина хубав slow motion, е много важно той да има естествен motion blur. За да се получи този blur, всъщност там идва 180 градусовото правило, което е за това, че когато снимате, да речем на 50 кадра, както аз снимах, това, което ви казах преди малко, 50 кадра, които се намалят после на 24, това означава, че трябва да снимам с shutter speed 100. Т.е. той е удвоен на кадрите в секунда, с които снимате. При тези скорости, за да може да запазите експозицията както трябва да използвате ND Filter. Ето това е ND Filter, като този специално е variable, т.е. когато го завъртя, виждате как е по-бяло и колкото повече го завъртам, толкова по-черен става. Благодарение на него мога да регулирам него, без да се налага да променям блендата или скоростта и по този начин мога да запазя, да снимам с това 180 градусово правило. То ми позволява, след като сваля скоростта в пост от 50 на 24, всъщност да имам този естествен блър, тъй като окото е свикнало да гледа по този начин. В смисъл, ние виждаме света по този начин и на видеото се получава същото. Ако не го използвате това, може да се получи малко такова репортажно. В смисъл, не може да не сте забелязали, примерно, когато дават матч или някакъв друг спорт, че там всичко е на 60 кадра в секунда и картината изглежда много по-кристално чиста, но това не е естествено. В смисъл, това е репортажния вариант. Спорт се снима по този начин, новини, репортажи и такъв тип неща се снимат по този начин, но когато искате да снимате нещо и то да изглежда по-синематик, каквато е и темата на това видео, тогава трябва да спазвате това 180 градусово правило. Надявам се тези съвети да са ви полезни. Ако е така, палците нагоре и след малко ще се видим отново.
Чилваме си. Тук що седнахме да закусваме и с това ще ви дам първия съвет за днес. Той е да почиствате ND филтъра си, да почиствате обектива си, да носите тялото на фотоапарата ви за почистване на сензора, когато е нужно. Но това е супер важен тип, защото иначе се получават разни артефакти, разни... като цяло не е много яко, когато имате петънца или прах или нещо от сорта. Така че е много важно да си купите едно китче, което е за почистване. Сега ще ви покажа какво представлява. Ето това са моите essential неща за почистване. Една кърпичка, много такава фина и мекичка. Ленс пен, ето го какво представлява. От едната страна има такива, които са за почистване, за махане на прах, когато тя не иска да се махне с това нещо, с което се стиска и се издухва, ето така, което издухва отново прахта. И вече ако положението е доста напечено, така да се каже, от другата страна на ленс пена има ето това нещо, с което вече се изчиства самия обектив. И с тия три неща става много бързо, много лесно и като цяло поддържате вашата техника чиста, без прах, без мазни отпечатъци и създавате готини видеа. Снимаме с почистена техника. Снимаме в правилния фреймрейт като за финалното видео. А сега отиваме на пиано парти. Хей хора, седнах да поедитвам малко, защото в момента е адска жега навън и просто не се диша. От 2 до 4 просто малко почивка. Ще време ще свърша малко работа. Ето тук така на лаптопа. Пивам кафенце. И преди да продължа, за да се разсея малко от едитването, ще ви кажа следващото нещо, за което исках да ви поговорим. Което е, може би, едно от най-важните неща, за да постигнете готини видеа. И това е да оцелите вашия exposure по най-добрия възможен начин. Това означава да не са ви прекалено изгорели хайлайтс, да не са ви прекалено тъмни сенките, а да сте точно по средата. Един от първите съвети, които ще ви дам, за да постигнете това нещо, е да използвате ND филтър. Не върви да имате супер скучните кадри, които просто изведнъж да зумват един в друг, просто защото е модерно. В смисъл трябва да си отива. Общо взето в 90% от случаите ще ви е предостатъчно да правите simple cut. Просто от един към другия. Или най-много някакъв фейт от един в друг кадър. Много рядко ще ви се налага да използвате толкова fancy транзишъни. В смисъл не транзишъните правят видеото добро. Трябва да имате добрата история, трябва да имате доброто заснемане, трябва да имате чистия обектив, трябва да exposure да ви е правилен. Оттам вече в пост можем да си говорим за color grade, можем да си говорим за разни други детайли около едитинга в Premiere Pro, примерно, или Final Cut. Да, това е за shutter speed, за motion blur и това са неща, които така са малко по-специфични, когато искате да правите по-синематик неща. Друго нещо е, примерно, ако искате, може да използвате тези ленти, черните ленти отгоре и отдолу, които знам, че на много хора не харесват, но всъщност това създава едно много специфично синематик усещане заради широкия екран, който наистина напомня за кино. Знам, че това видео стана малко нагоре-надолу, но общо взето идеята ми е да ви дам максимално много tips and tricks в едно видео, за да може да си мислите над тях и в последствие вече ще пускам видеа, които ще бъдат специфично за различните части, препродукцията, самото снимане, снимане с дрон, снимане само с апарат, използване на гимбал. Си говорим за постобработката в различен софтуер, така че ще ги има всичките тези части в отделни видеа. Това е просто за да ви покажа целият процес и да ви нахвърлям няколко неща, за които може да сърчвате в Google, в YouTube. Много се надявам това да ви носи value. Аз продължавам да едитвам, тъй като се разсеях за прекалено много време, а на вас ще ви разкажа още няколко неща, когато слънцето отвън не е чак толкова силно и отново отидем да снимаме, като този път ще има още малко дронски кадри. Така че продължайте да гледате и по-натам.
хора, предполагам се досещате, че щом чувате гласът ми като voice-over, това означава, че отново забравих да си запиша край на видеото. Да, това се случи, защото трябваше да внимавам в това да довършим видеото за мелниците, да стане наистина готино, да имаме достатъчно материал. Също така записах още някои tips and tricks, които исках да влязат, но това цялото видео стана прекалено дълго. Затова реших, че ще направя втора част и също така ще направя едно видео, в което ще си говорим за постобработката на целият този материал в Premiere, така че може да ви дам още малко полезна информация за това как се случват нещата, как си организирам файловете и още доста други полезни работи, ако искате да обработвате видеа. Сега ви оставям да изгледате и финалния продукт, който направихме за мелниците. Ако цялото това нещо ви е било полезно, харесало ви е, шернете го с вашите приятели, сложете по един палец нагоре, абонирайте се, ако все още не сте го направили, и има една камбанка до subscribe бутона, която много ще се радвам, ако цъкнете, за да получавате нотификации, когато качвам новите видеа. Останете себе си, продължайте да създавате и до нови срещи в следващото видео. For me, 'cause I'm backing up to where I used to be.